Работя тук от 20 години. Булеварда го познавам много добре. Мисля, че предишното изпълнение беше много по-удачно. Имайки предвид тези 4 алеи, пешеходни и велоалеи. Тук този булевард е транзитен, той не е търговски булевард. За да има хора, за да кипи от хора. Минете след обед да видите колко хора почиват и колко хора има примерно. А можеше да се направи пак едно место успоредно, както са автомобилите тук в тази част. Точно така успоредно да се сложи, защото тук живеят изключително много хора. През седмицата има хора, които работят тук за офиси, администрация, идват с автомобилите, заплащат си, но сега няма условия. Всичко се мести насам в карето, където няма место да се паркира и е много трудно в момента за комуникация, за обслужване и за паркиране най-вече, основното. За мен е абсолютно неудачно изпълнение на булеварда. Много хубаво е направен, но няма кой да го използва. Кому са нужни тия 4 алеи тук? Къде има такъв булевард в София, освен булевард Витоша, примерно? Там е масово, нали? Не е пешеходна зона, но има търговски обекти и улици. Осъществява се много търговия там, нали? И на хората ходят там, интересно и така. Тук е, това е транзитна, мръсна улица с паваш. Това паваш, знаете ли след дъжд, какво става пясъка, като минат автомобилите? Облаци от прах, както трамвая преди, като вървеше с облаци от прах, като минаваше. Същата работа и тя е мръсна улица. Не знам как ще седат, ама да седат хората, те си преценят. Преди имаше даже едни ленти, платна, които не се ползваха въобще за движение, ми само за паркиране. Така че надявам се, че ще е по-добре, така като гледам, поне на първо време. Предполагам, че като пораснат дърветата ще бъде добър, тъй като сега, дето се казва, човек не може да се ползва от тяхната сянка, а също и ще пречистват въздух. Доволни сме, много хубаво е направено, преди беше много занеморено някакси и колите спираха. А сега е много хубаво, много красиво е. Мисля, че ще е много по-добре за хората около района.